Нищо не може да избяга от ръцете на времето. Дали то ще се влачи едва-едва, докато правите нещо скучно, или пък ще прелита, докато се забавлявате, нашето ежедневие е много тясно обвързано с стрелките на часовника. Защо обаче секундите в една минута са 60, а не 100, например? И как една кофа, пълна с вода, може да показва часа? Останете до края, за да научите някои супер интересни факти за времето, които направо ще преобърнат представите ви за него. Хайде направо да започваме. Древно отчитане на часове. В зората на човечеството, хората са делели времето само на ден и нощ. Нямало е нито часове, нито секунди. А един от най-старите открити календари е бил лунен и е на над 30 000 години. Първите хора на планетата, които разделят деня на по-малки части, за по-точно отчитане, са египтяни и вавилонци. Те изобретяват слънчевите часовници, които разделят деня на 12 равни части. Защо обаче 12, а не 10, както би било по-логично и по-лесно? Тук науката продължава да спори, но се вярва, че са избрали 12 заради лунните цикли в годината, които, както знаем, са точно 12 на брой. В миналото не обиколката на Земята около Слънцето е правило една година, ами именно лунните цикли. Втората теория за числото 12 е защото на едната ни ръка има точно 12 фаланги без палеца. Фалангите са малките кости на всеки пръст. Посочвайки определена фаланга с палеца си, древните хора показвали колко е часа. Ето това тук, например, е 4 часа, а ето това 6. Ръката им била буквално часовник, а сянката на слънцето посочвала времето. През нощта също имало 12 часа, като времето се отчитало благодарение на звезди. Така денонощието станало 24 часа. Появата на минути и секунди. Един час обаче все още бил прекалено голям период от време. Какво да се направи за по-голяма точност? Хипарх и другите древногръцки астрономи се позовавали на вавилонците, които пресмятали всичко на 60-тичната система и така избрали един час да се дели на 60 равни части. Отново, защо не 10 или пък 100, ами 60? Оказва се, скъпи приятели, че за това си има хитра причина. 60 е най-малкото число, което се дели без остатък на първите 6 бройни числа, както и на 10, 12, 15, 20 и 30. Затова било много лесно да се използва в астрономически изчисления и така цифрата 60 станала еталон за делене. След като разделили часа на 60 минути, дошло време да разделят минутата и на 60 секунди. Цялата тази система е измислена още през 150-та година след Христа, но реално хората изобщо не използват минутите чак до 16 век, поради простата причина, че няма достатъчно точни часовници, които да ги посочвали. Проблеми с точността. Хубаво, всичко било измислено. Но тогава изведнъж дошъл въпросът, колко точно ще е дълга една секунда, тъй като това била най-малката единица за време. В миналото дължината на една секунда било променливо понятие, тъй като се получавала чрез делене на времето между две астрономически събития. Например, между двата изгрева, или пък двете новолуния. Но както се сещате, те се променят и това няма как да е точно. Затова през 1967 година официално една секунда е равна на 9 192 631 770 трептения на цезиевия атом. Ето как изглежда един цезиев атомен часовник, който се смята за най-точен на света и спокойно. Не е радиоактивен, както си мислим, когато чуем думата атомен. Времето е относително. Каквито и часовници да измислим, скъпи приятели, те ще показват единствено еталона тук на Земята. Айнщайн доказва, че времето всъщност е относително понятие. Например, ако се движите с огромна скорост през пространството, то времето ще тече по-бавно за вас.
Гравитацията също оказва влияние. Колкото по-силна е тя, също толкова по-бавно тече времето. Например, времето на връх Еверест тече по-бързо и за около 4,5 милиарда години той би бил с около ден и половина по-стар от повърхността на Земята. Още един интересен факт. Времето за лицето ви тече по-бързо от времето за краката ви. По същата гравитационна причина. Но спокойно. Разликата е незначителна и изобщо няма да го усетите. Ако искате постоянно да научавате такива странни факти, то може да се абонирате за канала или пък да си вземете някои от книгите ми. Най-новата е 50 невероятни места в България. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря. Високосна секунда. Всички сте чували за високосната година. Но какво ще кажете за високосна секунда? Реално астрономическото време и атомното време не винаги съвпадат. Затова се налага през определен период да имаме нещо като високосна секунда. Скоростта на въртене на Земята може да бъде, как да се изразя, малко непредвидима. Тя реално може да се мени леко поради различни причини, като урагани, земетресения и други катаклизми. Повечето хора изобщо няма да забележат тази секунда. Но реално тя си има последствия, особено за технологиите. За компютрите един ден е точно 86 400 секунди. Тъй като високосната секунда се добавя нередовно, общо взето когато им скимне на учените, разработчиците нямат време да я добавят в кодовете на програмите си. Точно тази уж незначителна секунда е причинила огромни сривове в сайтове като LinkedIn и Reddit, например. Отново, грешка, причинена от високосната секунда през 2012 година, доведе до 400 закъснения на полети в Австралия. На вашите екрани в момента виждате разликата между атомното и астрономическото време и реално нашето избързва с около 35 секунди. Следващата високосна секунда ще е може би към края на тази година. Римски проблеми. Първите хора, които са се отдали така повече в отчитане на времето, били римляните. Но както всяко първо нещо, и при тях е било пълен хаос. Те отчитали интервали, като пробивали кофа пълна с вода и броели резките, които капките оставили по стените. Така, например, в съдилищата се давало по 10 резки време по стената за защитата да говори. Оттам, между другото, идва и израза «пилея вода», което всъщност означава «пилея време». Истинските проблеми на римляните обаче били в отчитането на месеците. Те се водили от луната и всеки следващ месец бил с различен брой дни. Първият ден от месеца се е наричал календи. И оттам идва думата календар. Времето за тях било така малко субективно и се определяло от жрец понтифик, който си добавил или пък махал дни от месеците, за да могат да кореспондират на сезоните. Буквално той е имал властта да удължава или пък да скъсява месеца по свое усмотрение. И така дори се стигало до злоупотреби. Юлий Цезар решил да въдвори ред и да направи годината според цикъла на Слънцето. Оттам идва юлиански календар, а месец Юли е кръстен на него. Между другото, използван е чак до 16 век, когато е леко преобразуван в григорианския календар. Българската следа. Знаехте ли, че най-точният древен календар от миналото е дело на прабългарите? Той се различава от астрономическия само с няколко секунди. Дори през 1976 година ЮНЕСКО го обявява като най-точен в света. Годината според него започва на най-късия ден – зимното слънцестоене, което е около 21 декември. Той бил нулев ден. След него обаче започвали 364 дни. Според нашия календар, в момента не е 2023 година, а 7528. Той дори е отчитал и високосните години. Слънчевите часовници.
Знаехте ли, че в южното полукълбо сянката на слънчевите часовници там се движи обратно на часовниковата стрелка и противоположно на слънчевите часовници в северното полукълбо? Реално изразът по часовниковата стрелка се отнася до начина, по който слънчевите часовници в северното полукълбо показват времето. Именно това движение е адаптирано и в съвременните часовници. В древността по-заможните хора са имали и преносими слънчеви часовници с вграден компас, защото за да отчитат правилно, човек трябва да е насочен на север. Така, в средата сме. Оставете по един палец нагоре, ако всичко до тук ви е интересно, и давайте да продължаваме. Продаване на време. През 19 век точното отчитане на времето става все по-важна част от деня с натоварването на хората. Страшно много лондончани нямали достъп до точни часовници, според които да се ръководят и да не закъсняват за работа, например. Това накарало астронома Джон Белвил да започне да продава времето на съгражданите си през 1836 година. Как го правил ли? Ами много просто. Настроил своя джобен часовник според времето в Кралската обсерватория на Гринуич, след което се качвал на коня и отивал обратно в Лондон. Той тръгвал по кварталите и хората си сверявали часовниците с неговия, срещу заплащане, разбира се. Начинанието му било толкова успешно, че семейството на Джон го продължило дори и след смъртта му, чак до 1940 година. Вътрешният ни часовник. Случвало ли ви се някога времето едва да минава, а пък друг път направо да лети? Едно проучване предполага, че именно допаминът е виновен за това. Той ни кара да се чувстваме щастливи и реално мозъкът ни да изгуби представа за изтеклото време. Когато се забавляваме, нивата му са високи и това претъпява представата ни за времето. Дните стават все по-дълги. Преди повече от милиард години, един ден на Земята е продължавал около 18 часа. Сега дните ни са по-дълги, защото гравитацията на Луната кара въртенето на Земята да се забави. Времето, необходимо на Земята да направи една обиколка около Слънцето, т.е. една година, не се е променил. Но броят на дните в тази година се е променил. По времето, когато динозаврите са доминирали планетата, преди около 70 милиона години, дните са били около 23 часа, а годината е била съставена от 372 от тези малко по-кратки дни. Часовите зони. Големите по територия страни, като Русия или пък Съединените щати, имат множество часови зони, докато Китай има само една. Тази немалка държава, както виждате зад мен, приема така нареченото пекинско стандартно време за цялата си територия. Нали, за да насърчи единство на нацията. Но ефектите от това решение може да са странни. Така се получава, че в някои градове изгревът е чак в 10 часа сутринта. Реално те трябва да имат поне 5 часови зони, ама, нали, единство. Какво да ги правиш китайците? Лятно и зимно часово време. Наскоро въртнахме стрелките с час напред, което ни коства един час по-малко сън. Но кофти. Цялата идея зад лятното и зимното часово време е да се използва максимално дневната светлина. Но реално германците го въвеждат първи по време на Първата световна война, за да съхраняват въглища. Смяната на това време е приложима само в районите с умерен климат, защото там се усеща най-много разликата между светлата и тъмната част на денонощието според сезоните. Австралия пък има и хоризонтални, и вертикални часови зони. Заради тази смяна, наистина там е страшно объркано. Много държави вече се отказват от тази промяна всяка година и се води дебат дали да не се премахне тотално. Скъпи приятели, промокодовете за OZONBG си отиват, но може да използвате моя афилиейт линк и да продължите да подкрепяте канала. Оставям го долу в описанието и моля ви цъкайте го преди всяка покупка.
На вас не ви коства нищо, но така помагате много, за което ви благодаря. Странен ефект. Реално, благодарение на мозъка ни, ние усещаме новите преживявания като по-продължителни, отколкото познатите такива. Когато изпитвате или пък правите нещо ново за вас, то се запаметява всяка секунда и сякаш отнема повече време. Докато правейки познатите ни неща, времето сякаш минава по-бързо. Това се нарича, вярвате или не, странен ефект и обяснява защо времето така минава по-бързо с напредването на годинките. Реално, с възрастта, все повече неща стават познати за нас. И това всъщност е причината. Най-малката единица за време. Най-малката единица за отчитане на времето е така нареченото време на Планк. В момента виждате анимация на колко малки части може да се раздели секундата. Едно ваше мигане отнема около 0,2 секунди. Ако същото това мигване го пресметнем в най-малката единица, то ще отнеме 550 000 трилиона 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 Планк време. Уикендите. Знаехте ли, че в миналото не е имало уикенди, ами по-скоро един ден за почивка? Едва преди стотина години е въведен и втория почивен ден. Преди работната седмица е била 6 дни, което означава, че хората са работили почти постоянно. Но с все по-голямото натоварване, работната седмица водела със себе си и стачки от работници заради постоянната умора. Важното решение за така желаните повече почивни дни се приписва на Хенри Форд. Той бил един от първите работодатели, които започнали да дават по 2 почивни дни в седмицата. Не го правил от филантропия обаче, защото обича работниците си. Всъщност наблюдавал нещо интересно. Най-честите му купувачи били именно неговите работници, но имали твърде малко време, за да пазаруват. Форд решил, че хората ще купуват повече коли, ако имат повече време за това. А знаете ли пък защо Великден е на различна дата всяка година? Ами този християнски празник се изчислява по следната формула. Великден е първата неделя след първото пълнолуние, след пролетното равноденствие. Защо полюсите нямат часови зони? Всички часови зони се сблъскват, или хайде, събират се в една точка по полюсите и затова там няма смисъл от часови зони. Полярните експедиции могат да използват всяка една часова зона на планетата, която им е удобна, като например Гринвичкото време или просто времевия пояс на страната, от която са тръгнали. Българската база Свети Климент Охридски, например, използва аржентинското време. Силата на времето. Ето няколко примера за силата на времето, до които реално можем да се докоснем. Всички знаем за кулата в Пиза, но виждали ли сте стъпалата й? Ето така изглеждат те след хиляди посетители на ден в продължение на години. Тук пък виждате отпечатъци от стъпалата на монах, който в продължение на 20 години се е молил на едно и също място по няколко пъти на ден. А това пък е снимка на сгради в Нью-Йорк, които са черни заради мръсния въздух. Ето ви един пример преди и след и в Англия. Това беше днес, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е било интересно. И ако е така, оставете му по един палец нагоре в подкрепа. Пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. Абонирайте се супер бързо и лесно от кръгчето с моята снимка тук горе. Пък ако желаете да получавате известия, когато кача нещо ново, чукнете я тая камбанка. В случай, че в момента времето за вас тече бавно, но искате да го забързате и да го напълните с интересни факти, цъкайте бързо някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!